трудово Плевен, но пък грижата изглежда доста по-адекватна. В дома с Мила живеят над 60 деца, за които се грижат 84 души. Някои от малките са тук от самото си раждане. Всеки ден имат месо и място в Мила. И българи да бъдем преструктурирани, като менеджер да се строи синергия, да сменям до границ и утре това нещо да се преустрои на нещо друго. Ще покажи ли как се папка? Айде покажи как се папка. И точно документите за тях проверката са винаги. Точно така се папка. Браво! Получавам уверения и попълвам документите. Хайде вземите красавичката и папка. Дами да не рече, от дома обясняват, че пропуските не са умишлени. И все пак са доволни, че остават добре списък след министерската проверка. За разлика от дома в Плевен, който вече е с временен директор, а предишната директорка е уволнена дисциплинарно след 34 години работа тук. Който не работи и не допуска грешки. Има някои наредности, някои пропуски, но това не са престъпления. В отговор на обвиненията, доктор Костова заяви, че с биберон се хранят само малките деца, както и тези, които имат тежки увреждания. 16-годишната Денисия, която обяви 16 кг здравна мисъл, не е недохранена, като е на дома. Така ли се папка, мамо? Я пак. Главата в чинейката. Като кученце. Я пак, мамо. Само за последните 2 дни тук са приети 4 деца. Айде вземите красавичка. Това всъщност противоречи на казаното от министъра Карасова преди няколко дни, че този дом може да... Сипа красавичка. Прокуратурата взе... Да, дай целувка на камерата. Дай целувка. Дай още една целувка. Само в този дом. Ще дадеш ли? Айде, чао. Чао. Айде, Айде, ставам те да се бориш. Успех. Чао.